Радваме се, че и тази снежна сутрин сме заедно. Преди да започнем с хвалението, ще се изправим и ще се помолим. Господи, благодарим Ти за това, че Ти си между нас. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти се грижиш, за това, че си толкова достоен и ни даваш тази привилегия да Те хвалим всяка сутрин. Всеки ден от живота ни можем да отдаваме слава на Тебе. И Ти благодарим, Господи, за това, че тази сутрин можем заедно събрани в Твоето присъствие и в Твоя храм да издигаме името Ти така, както заслужаваш. Молим се, Господи, да приемаш славата. Молим Те, Господи, това да бъде време на обновяване, време на изцеление, време, в което Ти говориш на сърцата ни. Защото знаем, че си славен Бог и че идваш скоро и Те молим да ни променяш, така че да бъдем по Твой образ и подобие, за да ходим и да носим светлината Ти, за да разширяваме царството Ти. Защото Ти си цар, който заслужава да владее над цялото творение. Ти си цар, който така или иначе владееш, но заслужаваш и цялата ни слава. Благославяме Те, Господи, за всяка Твоя милост и за всяка Твоя благост. Благодарим Ти и Те моля сега дух на радост да дойде на това място, дух на хваление и наистина името Ти да бъде издигнато така, както подобава. Славата бъде на името Ти, Боже. Амин. Като слънцето блести, гласи издигни, свободен в този ден, виширва от Сион спасение. Виширва Той, тръбата му звучи, язеш в облаци, като слънцето блести, гласи издигни, свободен в този ден, виширва от Сион спасение. Няма друг Бог като Тебе, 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 няма друг Бог като Тебе. Виширва Той, тръбата му звучи, язеш в облаци, като слънцето блести, гласи издигни, свободен в този ден,
да отдадем слава на Господа. Нашата победа е в Тебе, Господи. Славен си, Татко. Славен си, Господи. Ти си истински живот, ти си истинска любов, пленяваш моето сърце. Аз искам повече от теб. Ти си истински живот, ти си истински живот, ти си истинска любов, ти си истинска любов. Пленяваш моето сърце, пленяваш моето сърце. Аз искам повече от теб, искам повече от теб. И преди всичко аз искам да съм с тебе, мой Исусе, да пия от теб, да виждам твоето лице, да чувствам твоето сърце. Аз искам да съм с теб, обичам те, Исусе. Ти си истински живот, ти си истински живот, ти си истинска любов, ти си истинска любов. Пленяваш моето сърце, пленяваш моето сърце. Аз искам повече от теб, искам повече от теб. И преди всичко аз искам да съм с тебе, мой Исусе, да пия от теб, да виждам твоето лице, да чувствам твоето сърце. Аз искам да съм с теб, обичам те, Исус. И преди всичко аз искам да съм с тебе, мой Исусе, да пия от теб, да виждам твоето лице, да чувствам твоето сърце. Аз искам да съм с теб, обичам те, Исусе. Да виждам твоето лице, да чувствам твоето сърце. Аз искам да съм с теб, обичам те, Исусе. Величествен Бог, толкова величествен Бог, безсмен велик е нашия Бог. Величествен Бог, толкова величествен Бог, безсмен велик е нашия Бог. Великолепен Бог, могъщ владетелен на цялата земя, на цялата земя. Със своята светлина разпръсква мрака той и всичко хвали го, всичко живо хвали го. Величествен Бог, толкова велик
да стоя. Ти знаеш за моите грешки, на кръста понесе срама. Грехът ми отне и спаси ме, пред теб да стоя. Какво да те дам? Замяна не знам. Дарявам сърцето си на тебе, Исус. Сега съм изкупен в тебе. Духът ти пребъдва в мен. Живея с това обещание, пред теб да стоя. Какво да ти дам? Замяна не знам. Дарявам сърцето си на тебе, Исус. Какво да ти дам? Замяна не знам. Дарявам сърцето си на тебе, Исус. Стоя, издигам ръце пред тебе, за мен даде всичко, ти си Бог. Стоя, с душа и сърце смирение, твой съм, Исус. Стоя, издигам ръце пред тебе, за мен даде всичко, ти си Бог. Стоя, с душа и сърце смирение, твой съм, Исус. Какво да ти дам? Замяна не знам. Дарявам сърцето си на тебе, Исус. Пеем, че даряваме сърцата си на Господа и се чудим какво повече да му дадем, но Той е казал какво искаме да му дадем: почет и слава и живота си. А понякога има неща, които ние не му даваме. Има неща в работата ни,
в училището ни, които ние си държим контрола над тях и си казваме: Господи, Ти помагай, ама нека да бъде моята воля. И ми се иска тази сутрин да предадем тия неща на Исус. Защото не ние водим, не ние сме царете на нашия живот, а пеем, че даваме сърцето си на този славен Бог, за който хвалим, за който казваме, че е величествен и мощен. И Господи, молим Те на всяко място, което не сме предали на Тебе, Ти да го вземеш сега и наистина да бъдеш мощен цар и изкупител. Не нашата воля, Господи, но Твоята. И стоим с издигнати ръце пред Тебе в смирение и Те молим за Твоята мъдрост, за Твоето водителство. Пускаме контрола, Господи, оставяме това, което е в нашите ръце, да бъде в Твоите ръце. Пускаме притеснението, Господи, пускаме депресия. В името на Исус, всеки дух на депресия, който е налегнал върху някой, да излезне. Защото когато Святия Дух е тук, има свобода. Господи, молим се за Твоята свобода, за променени животи, за това да трансформираш нашия живот, за да може да свидетелстваме на хората за Тебе. Чрез пример, не просто четяйки Библията, което е толкова важно, но, Господи, хората да виждат как живота ни се променя, как отношението ни се променя. Молим се, Господи, за проява на Твоята любов в сърцата ни. Да обичаме така, както Ти обичаш. Халелуя, Боже! Да Те издигаме със всеки наш дъх, Татко. Пред Теб, Исус, полагаме своите корони. Величие, любов и милост принадлежат на Тебе и без святе
Да, Господи. Свят, свят, свят си Ти, Господи. Боже на силите. Днес, Господи, ние знаем, че няма какво да Ти донесем като дарове наистина. Защото всичко е Твое, Господи. Всички богатства в тая вселена са Твои, Боже. Но, Господи, наистина ние тая сутрин идваме с нашите немощи, Господи, с нашите нужди, с нашите безпокойства. Господи, желаем да предадем себе си на Тебе. В Тебе, Господи, да бъде нашия живот. Боже, владей над нас, управлявай, Господи. Предаваме Ти се, Татко. Управлявай мислите ни, стъпките ни, насочвай ни, Господи. Предаваме сърцата си на Тебе, Господи, тая сутрин. Боже, Ти благодарим за тая невероятна привилегия. За това, че можем, Боже, да дойдем пред Тебе и да оставим всичко. И Ти взе нашите товари, нашето тегло, нашите болки, Господи, и ги понесе върху себе си. И ние Ти благодарим, Боже, тая сутрин. И Ти се покланяме с цялото си същество, с всичката си сила и с всичкия си ум. Покланяме Ти се, Господи, и отдаваме Ти почит. Величаеме Те, Господи. Издигаме Твоето име. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за всичко. В името на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Така, тази сутрин, докато се покланяхме на Господа, се молехме, вярвам, благодаряхме на Бога за това, което Той прави за нас, но се молехме също и за нуждите, които имаме помежду ни. И наистина имаме хора, които днес са болни, които страдат. Така че нека да се помолим отново за тия хора, които днес не са на службата, защото имат проблем. За тези хора, за които се молим, знаем. Боже, молиме Те за нашите болни брати и сестри. Господи, издигаме пред Тебе всеки един мъж или жена, възрастен или млад. Господи, издигаме ги пред Тебе и Те молим за милост, молим Те за изцеление в името на Господ Исус Христос. Господи, издигаме специално пред Тебе семейството на Катя от Спанчевци, издигаме Митко пред Тебе, Боже, и Те молим за неговото съвършено изцеление. И Господи, мир да дойде в сърцето на майка му Катя. Боже, молиме Те, Татко, Твоя мир, Господи, който никой човешки ум не може да схване, да пази стража над мислите и над сърцето на Катя в името на Исус Христос. Молиме Те, Господи, за майката на Кремена сега. Господи, издигаме пред Тебе. Ти знаеш, Господи, нейната нужда преди всичко. Молиме Те за спасението на душата й, Господи, и за изцеление на тялото й. В името на Исус Христос. Господи, молиме Те, Татко, и вярваме, че Ти правиш несравнимо повече, отколкото ние можем да си представим изобщо. Благодарим Ти. Боже, ние издигаме тая сутрин и нашата скъпоценна сестра, как е Генка, съпругата на пастор Александър Найденов, пастора на 50-та църква във Враца. Господи, ние издигаме пред Тебе как е Генка. И Те молим, Боже, за тая сложна ситуация, в която тя се намира днес. Боже, Ти знаеш, лекарите днес са изправени пред тая трудна дилема, коя да лекуват от двата проблема в нейното тяло, защото по човешката логика те си противоречат едно на друго. Но ние Те молим, Боже, за Твоята съвършенна изцелителна сила сега да дойде върху как е Генка. Молиме Те, Господи, за съвършено изцеление. Боже, вярваме, че Твоето име ще бъде прославено в тая болница също, Господи.
в Монтана, че Твоето име ще бъде изговарено с почет от всеки един лекар, който наблюдава нейното състояние. Молим Те за Кака Генка, Господи, молим Те за мира в сърцето на Ели, която денонощно е при нея. Молим Те за сърцето на батко Сашо. Молим Те, Господи, Ти да им дадеш сила, Боже, в тая трудна ситуация, в която се намират. В името на Господ Исус Христос. Молим Те, Боже, и Ти благодарим, че можем, че имаме правото да идваме пред Тебе, пред трона на благодата Ти и да Ти казваме всяко нещо и че Ти правиш, Господи, за нас, за всеки един от нас. Много повече, Татко, в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Боже, покланяме Ти се. Благословено да бъде Твоето име. Амин. Да, Бог да благослови всеки един, който е дошъл днес тук. Бог да благослови тези, които са с нас чрез интернет, възможностите, които са с нас, независимо от разстоянията, от далече, от Америка, от Англия, от Испания. В името на Исус Христос, Господ да благослови всеки един, който е днес с нас тая сутрин. Амин. Слава на Бога. Много се радвам. Добре дошли на всички. И мисля, че сега най-важното, следващото нещо, което можем да направим, е да се молим за децата, които Бог е дал в семействата ни, за децата, които са в църквата и изобщо за младото поколение, което расте в държавата ни. И искам да помоля Ичко да се помолиш тази сутрин ти. Но нека децата да дойдат, които са отвън. Само секунда. Искам да кажа, че децата не ни пречат. Напротив, децата трябва да бъдат тук, защото това е израз на нашето най-голямо разбиране. Да представяме децата си пред Господа и вярваме, че Бог ще направи нещо съвършено за тях. Благодариме Ти, Отче Святи. Благодариме Ти за безкрайната милост, която даваш на нас, Господи. И Те молиме, Господи, Той е безценен дар, който си ни подарил децата нашите в църквата, Господи. Ти да ги благославяш, да ги наставляваш, Господи, да даваш мъдрост на родителите, на дядовците, на бабите, как да ги обучават, Господи, Татко, как да ги наставляват, така че през целия им живот, Господи, Ти да бъдеш близко до тях и да се доверяват на Тебе, Господи. Благославяме ги, Господи, с здраве, с сила, с дразновение, с разум, Господи, Татко, с мъдрост отгоре. Предаваме ги в Твоята ръка, Господи. Благослови ги. Амин. Амин. Така, може да заемем местата си всички заедно. Софи, може да си намериш едно местенце и да седнеш. Добре. Така, тая сутрин нека да отворим Божието Слово и нека да слушаме Божието Слово и нека да го слушаме и да го чуем. Защото много пъти ние отваряме библиите си и прочитаме един ред и после идват някакви мисли в умовете ни и се отклоняваме и отиваме някъде и забравяме, че пред кого стоиме. Така че нека тази сутрин, Господи, молиме Ти да отвориш умовете ни и сърцата ни, Господи, да приемаме. Думите, които Ти говориш, Господи, са думи, които дават живот. Боже, Твоето Слово е като чук, което струшава скалата. Твоето Слово е мед, Господи, Твоето Слово е живот. Твоето Слово е сила, Боже, да преобразява, да променя съдби. И ние, Господи, Те молим тази сутрин това Слово да докосне сърцата ни, да говори на сърцата ни. Молиме Те, Боже, говори ни, Татко. Ето, слугата Ти слуша. Амин. Амин.
И нека да отворим на Евангелие от Матей. На 10 глава. Евангелие от Матей, 10 глава. Ще прочетем няколко стиха от 7 до 15 стих. Това е Евангелието от Матей. Тези 12 души Исус изпрати и им заповяда. Малко по-рано започнах. Не отивайте при езичниците и в самарянски град не влизайте, но по-добре вървете при изгубените овце от Израилевия дом. И като отивате, проповядвайте, като казвате, небесното царство наближи. Болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, даром сте приели, даром давайте. Не вземайте нито злато, нито сребро, нито медна монета в пояса си, нито турба за път, нито 2 ризи, нито обувки, нито тояга, защото работникът заслужава своята прехрана. И в който и било град или село, като влезете, разпитвайте кой в него е достоен и там оставайте, докато си отидете. Когато влизате в дома, поздравявайте хората в него. И ако домът бъде достоен, нека дойде в него вашият мир. Но ако не бъде достоен, мирът нека се върне към вас. И ако някой не ви приеме, нито послуша думите ви, когато излизате от дома му или от този град, оттърсете праха от краката си. Истина ви казвам, по-леко ще бъде наказанието на Содомската и Гоморската земя в деня на съда, отколкото на онзи град. Амин. Това беше ситуацията, когато Господ Исус беше вървял със своите 12 посочени от Него ученици, беше вървял, беше проповядвал, беше говорил на множествата, беше изцелявал, беше ги поканил да дойдат с Него и да видят къде живее Той. Той беше техният учител и им показа много неща. Но дойде момента, когато Той трябваше да ги подготви, те да тръгнат, защото в малко по-напред Исус им казваше, ето, нивите са бели за жетва, работниците са малко на нивата. И дойде момента, когато Той трябваше да ги изпрати да отидат и да започнат делото на служението, за което Той ги беше приготвил. И имаше много специфични неща в тази заръка. Това е нещо подобно на великата заръка, за която четем в 28 глава на същото Евангелие от Матей, където Исус казва на всеки един от нас, вярващите хора, да отидем, да проповядваме Божието Слово, да правим ученици, да издигаме Божието Слово в света, до края на земята. Но това беше малката велика заповед, ако мога така да кажа, защото се отнасяше в този момент за 12-те ученици на Господ Исус. И това, което виждаме тук, беше малко специфично. Те трябваше да отидат до определени места. Исус им даде тази специфична заповед. Не отивайте в самарянските градове. Първо отидете при изгубените овце от Израилевия дом. И беше интересно, че дори там, сред тези изгубени овце от Израилевия дом, имаше хора, които нямаше да приемат Божието Слово. И затова Исус казва, когато си тръгнете оттам, ако ви приемат, добре, нека Божият мир, нека вашият мир, който царува в сърцата ви, да остане в този дом и да царува там. Но ако не ви приемат, и се казва, излезте си оттам, и когато на излизане оттърсете праха от обувките си. И това е много, много специфично нещо. И това говори за едно нещо, което те са
отхвърлили са Божието Слово, отхвърлили са, пренебрегнали са Божията протегната ръка и в този момент заповедта е: отърсете, нямайте нищо общо с това. Вие направихте нещо толкова важно, Бог ви беше изпратил, но тези хора ви отхвърлиха. И малко по-надолу се казва, че тези страшни думи от 15 стих, Исус казва: истина ви казвам, по-леко ще бъде наказанието на Содомската и Гоморската земя в онзи ден, в съдния ден, отколкото на този град, който ви е отхвърлил. И това всъщност е нещо, което искам тази сутрин да насочим нашето внимание, че именно, че Бог изпраща своето слово, Бог изпраща своето послание до нас, до всеки един човек. И това е с цел, това е за да можем за мое добро, за мое благословение, за да можем да... Аз си мисля тази сутрин, можем ли да погледнем Божието Слово с това ясно разбиране, че то идва до мен, до всеки един от нас, за да ни благослови за доброто ми, за моя живот, за да ме избави от смъртта и да ми даде живот. Можем ли да разберем, че Божието Слово идва до всеки един от нас? Конкретно, когато слушам аз, той идва до мен. Не ме интересува, че съм си говорил през седмицата, че някой брат или някоя сестра виждам, правят нещо, което е опасно и да си мисля сега, нали, много пъти сме чували такива разговори. Някой казва: това беше страхотно послание, това беше страхотна проповед. Защо този брат или тая сестра не беше днеска да го чуе? Това беше само за него. Истината е, че много пъти говорим по този начин и пропускаме, че една друга истина, по-важна истина, че Божието Слово идва до теб. Не мисли за другите. Апостол Петър, когато Господ възкръсналият Господ Исус му показваше, и Петър вървеше след Исус и се обърна и видя, че след него идва и Йоан. И Петър питаше: а на този какво ще му бъде? Господ Исус му казва: ти върви след мене. Какво ще стане с него, не те интересува. Ти върви след мене. И много пъти ние разсъждаваме по този начин. Това беше страхотно, ама да го беше чул той, да се оправи живота най-накрая. Истината е, че Божието Слово идва до мен. Аз ще застана отговорен един ден пред Словото, което е дошло до мен и не съм му обърнал внимание, или съм го отхвърлял, или съм го пренебрегнал, или пък съм бил хладък и безразличен. Божието Слово идва до всеки един от нас тази сутрин и ние трябва да бъдем особено внимателни точно заради тая подробност. И искам да ви кажа тази сутрин, темата, за която всъщност искам да насоча вашето внимание, е една истина, която се отнася за характера на Господа, а именно, че понякога ние имаме погрешно разбиране за Господа. Понякога ние си мислим в две различни крайности. Има едно такова описание, което сме видели в Библията и това е абсолютно вярно, но ние не го приемаме цялото понякога. И това послание е следното, че Бог е любов, но и огън пояждащ. Бог е любов, но и огън, който пояжда. И това нещо го четеме на много места в Стария Завет, четеме го и ситуации в Новия Завет, когато някой се опитваше да излъже Господа или да бъде срещу Него, умираше на място, падаше там и умираше. И това нещо е, защото наистина Бог е любов, но е и огън пояждащ. И всеки един от нас трябва да помним тая истина. И проблема е, че днес много хора, като че ли много християни, не разбират тая страшна истина и се акцентират само върху едното нещо, а именно Бог е любов. И ние днес слушаме много проповеди в тая посока. Бог е любов. Бог е твоя любящ баща. Той даде живота си за тебе. И това е съвършена истина, скъпи брати и сестри. Но много пъти, като че ли се акцентираме само върху тая половина от истината, че Бог е любов, но Бог е и огън, който пояжда. Днес в обществото, в християнския свят, така набира скорост едно
едно такова учение, учението за хиперблагодатта, както го класифицират богословите, учението за хиперблагодатта, а именно това насочено в тая посока. Бог е любов. Бог е твоят небесен баща. И много хора даже не казват, че Бог е твоя небесен отец, както четеме в Библията, в Божието Слово, в някои от преводите, или че Бог е твоя небесен баща. Тези проповедници на хиперблагодата казват, че Той е твоят любящ татенце. Разбираш ли, че Той е татенцето ти, който можеш да отидеш се гушнеш при него по всяко време, каквото и да направиш. И това е едно опасно учение, защото фактически заблуждава хората, като говори само за една част от Божият характер. Бог наистина е любов. Бог даде живота си, даде кръвта си проля за нас и това е любов. Това е любов, която не може да бъде сравнена с нищо. Това е нещо, което четем в Новия Завет на толкова много места. От това познаваме любовта, че Той даде живота си за нас. Бог е любов наистина. Пророк Исаия в Стария Завет казва: и ти от любов към душата ми си е избавил от рова на тлението, защото си хвърлил зад гърба си всичките ми грехове. Това е любов. Бог даде живота си, проля кръвта си, за да ни изкупи от греха. Хвърли греховете си, казва, не ги помня вече. Това е любов. Бог, всемогъщият, владетелят на Вселената, дойде на тая земя, за да умре за мен и за теб. Това е любов. Йоан казва, че в това се състои любовта, че когато още бяхме грешни, Той даде живота си за нас. Това е любов. Наистина. Но аз искам да ви напомня и другата част от Божията характер, която мнозина днес забравят или целенасочено не искат да слушат, че Бог е и огън, който пояжда. Другата пък крайност е, че мнозина хора свързват Божието Слово единствено с ограничения и с забрани. Единствено с това. Те рисуват един Бог, който е гневен, сърдит, който е наложил едни забрани и прекрачиш една чертичка от Неговото Слово, Бог ще те убие веднага. Това е другата крайност. Но искам да ви кажа, това е една скоба, искам да ви кажа, че мислили ли сте за това, коя е най-употребяваната заповед в Библията? Нали, много пъти мнозина хора си мислят, че това са 10 заповеди, които даде Бог. И всичко свързано с тези заповеди. Не яж, не пипай, не вкусвай, не докосвай, не отивай, не прави това, не прави онова. Искам да ви кажа, че много пъти мнозина хора грешат, като мислят, че това е най-често употребяваната заповед в Библията. Най-употребяваната заповед в Библията е: не се страхувай, не се бой. Това е заповед от Господа. Не се бой, не се страхувай. Защото това е Божието Слово, употребявано на толкова много места. Като погледнеш от Стария Завет, още от първите книги, още от Моисей, в различните ситуации, в които се изправяха те, израиляните, Бог казваше: не се бой, защото аз съм с тебе. Не гледай броят им на тая огромна войска, защото аз съм ги предал в ръката ти. Не се бой, не се страхувай, защото аз съм с тебе. Още в Стария Завет на много места, по времето в книгата на Исус Навин, когато беше призован да бъде вече новият генерал, новият водач на Израел, човекът, който трябваше да въведе Израел в обещаната земя, Бог му говореше и казваше: ето, заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твой Бог е с тебе, където и да идеш. Това беше заповед за Исус Навин. Заповядвам ти да не се плашиш, нито да се страхуваш, защото Господ твой Бог е с тебе. По-късно, по времето на един емблематичен пророк от Стария Завет, пророк Еремия, същото слово идваше до него: да не се боиш. Когато Еремия, един млад човек, казваше: Господи, аз съм дете, как да отида и да им кажа нещата, които ми казваш да им кажа? И вижте, Бог казва
на този емблематичен, пак ще кажа, пророк. Прочее Господното слово дойде към мене и рече: преди да ти дам образ в корема, познахте, и преди да излезеш из утробата, осветихте, поставихте за пророк над народите. Тогава рекох: о, Господи Йehova, ето аз не зная да говоря, защото съм дете. А Господ ми рече: не думай, дете съм, защото при всичките, при които ще те пратя, ще идеш, и всички, що ти заповядвам, ще кажеш, да се не боиш от тях, защото аз съм с тебе, за да те избавям, казва Господ на пророк Еремия. И когато четем цялата история на Еремия, виждаме, че Бог беше верен в това свое обещание. Тогава Господ простря ръката си, тъй я допря до устата ми и Господ ми рече: ето турих думите си в устата ти. Виж, днес те поставих над народите и над царствата, за да изкореняваш и да съсипваш, да погубваш и да събаряш, да градиш и да съдиш. Ти прочие, малко по-надолу от 17 стих, ти прочие опаши кръста си и станите им кажи всичко, което ще ти заповядвам, да се не оплашиш от тях, да не би аз да те оплаша пред тях. Защото ето, аз те поставих днес като укрепен град, железен стълб и като медни стени против цялата тая страна, против царете на Юда, против първенците му, против свещениците му и против людите на тая страна. Те ще воюват против тебе, но няма да ти надвият, защото аз съм с тебе, за да те избавям, казва Господ. И когато четем цялата книга Еремия и цялата тая история и всичките тези неща, които се случиха на Еремия, виждаме, че Господ беше верен, абсолютно верен в това обещание. Виждаме, срещу него стояха цялата управленска клика по това време в Юдея. Всички власт имащи, богати, управници, всички стояха срещу него. Какво ли не заговори вършиха срещу Еремия, но Господ винаги го избавяше. Бог винаги му даваше изходен път. До там, до последния момент, когато дойде осъждението, когато дойде наказанието, когато Навуходоносор и вавилонските войски обградиха града, събориха стените, превзеха града и времето на Божието наказание настана, тогава Еремия отново беше там в присъствието на Господа и тогава един генерал от управителите на Навуходоносор дойде при него и му казваше: аз съм на твоите заповеди, каквото ми кажеш, където искаш ще те заведа. Защото Бог беше с Еремия. Както Бог е днес със всеки един, когато ние се покоряваме и тръгваме да послужим с тая заръка, която Бог ни е дал. Когато отиваме да казваме на хората Божието Слово, да споделяме благата вест, Господ е с тебе. И наказанието на тия, които не те слушат, е ужасно. Но Господ е с тебе. Аз искам да бъдем насърчени. И когато мислим за тая характеристика на Бог, че Бог е любов, но и огън, който пояжда. И любовта на Господа я виждаме в това нещо, че Бог изпращаше, Бог казва на едно място: ставах рано и изпращах пророците си, людите си до вас, но не ме послушахте. Това е любовта на Господа. Когато Бог изпраща отново и отново, това е любовта на Господа. Неговото търпение, неговото дълготърпение, това е любовта на Господа. И по-късно при другите пророци, по-късно в Езекил, отново подобна ситуация, Бог говори на пророк Езекил и казва: и ти, сине човешки, да се не плашиш от тях и от думите им да се не обоиш, ако и да имат тръни и будили около тебе и да живееш между скорпии, да се не обоиш от думите им, нито да се ужасяваш от погледите им, макар че са бунтовен дом, да се не боиш от тях, казва Господ на пророк Езекил. Имаше толкова трудни преживявания за този пророк, но Бог беше с тях. И Божията любов се изразяваше в това нещо,
че Бог им даваше шанс, държеше ръцете си към тях прострени, дано чуят Божието Слово и да се обърнат и да живеят. Четем тази сутрин за тази отговорност, която всеки един християнин, всеки един, който чува Божието Слово, каква отговорност огромна е това. И истина ви казвам, по-леко ще бъде наказанието на Содомската и Гоморската земя в деня на съда, отколкото на онзи град или на тия, които отхвърлят Словото ми, което носим ние днес на някой. И вижте, нека да погледнем всички сме слушали за Содом и за Гомор. Всичките сме слушали за нечестието, за престъплението, чието вик беше толкова силен, че се издигаше и казва, издигна се до мене, казва Господ, и слязох да видя какво се случва. И беше ужасно там. Обстановката в този град Содом беше ужасна. И четеме за любовта на Господа. И в този момент, ако имаше някой, който да чуе Божият призив в този момент, Бог щеше да го избави и да го изведе и да го спаси. В Битие четем тая история в 19 глава, когато ангелите от Господа отидоха в този град Содом и влязоха в дома на Лот. И когато видяха цялото това нечестие, което не се спираше, беше ужасно, неописуемо. И тогава ангелите, дойде момента, когато настъпваше деня на съда за този град. И ангелите казаха, имаш ли тук някой друг, някой зет, синове, дъщери и които и да било други, що имаш в града, изведи ги из това място. Защото ние ще съсипем мястото, понеже силен стана викът им пред Господа и Господ ни изпрати да го съсипем, този град. И в този момент имаше шанс някой да чуе гласа на Лот, гласа на този праведен човек, чието сърце се разкъсваше и страдаше там. И той Лот отиде при зетовете си, тези момчета, тези хора, които щяха да се оженят с дъщерите му скоро, и казва в 19 глава от Битие, 14 стих, и тъй Лот излезе и говори на зетиовете си, които щяха да водят дъщерите му и рече, станете и излезте из това място, защото Господ ще съсипе града. Но чуйте, но на зетиовете му се видя, че той се шегува. И аз си мисля днес как много хора по същия начин се отнасят към Божието Слово. Чуват, няма начин, никой няма да бъде оправдан, защото всеки един чува днес проповед, чува думи от Божието Слово, чува Божият глас, чува Божиите думи. Никой няма да бъде оправдан. И всеки един чува днес, но по същия начин, както в оня ден в Содом, някои си мислят, Бог се шегува. И виждаме, когато четеме следващите думи от Битие, виждаме, че този град беше наистина поразен, беше изгорен, наваля огън от небето. Огън и жупел падаше, сяра и огън падаше и изгори града. Изгори там и околните градове. Цялата тая долина беше изгорена с огън, защото си мислеха, че Господ се шегува. Можеше да се избавят, но не погледнаха сериозно към думите, които идваха до тях в този момент. И вижте, Исус казваше на своите ученици в този ден, в който четем в Битие, в Матей 10 глава тази сутрин, Исус казва, че наказанието на тези, които отхвърлят благата вест, ще бъде по-страшно от наказанието на Содом и Гомор. Представяте ли си? И аз искам да ви кажа, че духът и Словото, духът на Библията, Божието Слово ни говори,
че всеки един от нас трябва да имаме всеки един от нас трябва да имаме един здравословен страх от Господа, една почит. И нали, когато говорим за страх от Господа, пак отиваме в някакви такива крайности и неразбиране. Това не означава да се ужасяваме от Бога, а да разбираме защо Бог ни търси, да осъзнаваме кой е Той. И щом Той ни търси, да треперим от благодарност, от любов, заради тази Негова милост, която показва към нас. Защо Бог ни търси? Страхът от Господа означава уважение, благоговение, почит, обожание, поклонение. Това означава страхът от Господа. Това означава любов към Бога. Страхът от Господа разпознава силата, величието и святостта на всемогъщният Бог. Страхът от Господа ни дава тая възможност да видим кой е Господ и да го почитаме с цялото си същество заради тази Негова любов, която показва към нас. Мъдрите думи, мъдрите хора са слушали думите на Божието Слово и са се покорявали. И когато четем за всеки един човек в Библията, всеки един герой на вярата, всеки един мъдрец, всеки един светец, тези хора разбираха стойността на Божиите думи. И един от мъдреците в Словото Божие, Еклесиас, казва: нека чуем краят на цялото Слово. Бой се от Бога и пази заповедите Му, понеже това е всичко за човека. Бой се от Господа и пази заповедите Му, защото това е всичко за човека. Амин. Казва Еклесиас. И ние трябва наистина да настроим сърцата си, да се приближаваме към Господа, да искаме да го познаваме, както Моисей имаше тая смела молитва: Господи, покажи ми лицето си. Въпреки че Моисей беше преживял там на планината Синай, беше преживял являването на Господа, когато планината се тресеше и всички плачеха и падаха от страх пред присъствието на Господа и знаеха, че никой не може да види Божието лице без да умре. Но Моисей се молеше, имаше този копнеж, защото разбираше, че ако види Господа, ще може да му служи с страх и почит през цялото си съществуване. И затова Моисей се молеше с тая смела молитва: Господи, покажи ми лицето си. Да имаме и ние този копнеж, да познаваме Господа. Не някои части от Неговия характер, не някои характерни белези на Неговата личност, а да познаваме Господа напълно. Да познаваме Господа напълно. В книгата Псалми, 112 глава от Псалми, се казва: блажен онзи човек, който се бои от Господа, който много се възхищава от заповедите Му. Той човек е блажен, казва Словото Божие, който се бои от Господа и който много се възхищава от Неговите заповеди. Амин. Един друг пророк, искам да дам пример тая сутрин, който имаше своето служение, но който видя Господа. Това е пророк Исаия. В книгата на пророк Исаия четем един интересен развой на проповедта и на служението на пророк Исаия, който беше свещеник, беше един от свещениците, беше един от проповедниците на онова време в годината, по времето на цар Озия, Езекия. И се казва там, че много интересна история, в първите 5 глави на книгата Исаия четеме за служението на пророк Исаия. Той беше свещеник, беше проповедник, казах вече. И четем за това, което той проповядваше на хората, това, което Бог му даваше да проповядва на хората по това време. И четеме
за това, което съдържаше неговата проповед. В първите 5 глави четеме, често Исаия употребяваше горко на тия, които вършат това или онова, горко на уния, които вършат, горко на тия, които стават рано и бързат да се наливат със спиртно питие, горко на уния, които отнемат с нечестие, които нараняват, горко на тия, горко на уния. Това беше проповед, първите 5 глави на книгата Исаия, това бяха проповедите, които Исаия проповядваше. Горко на тия, горко на уния. И вижте, в 6-та глава на книгата на пророк Исаия виждаме една различна ситуация. И там може да погледнем заедно тази сутрин. В 6-та глава на книгата на пророк Исаия тя започва така. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа, седнал на висок и издигнат престол, и полите му изпълваха храма. Над него стояха серафимите, всеки от които имаше по 6 крила, с 2 покриваше лицето си, с 2 покриваше краката си и с 2 летеше. Те викаха един през друг: свят, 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 Господ на силите, славата му изпълва цялата земя. И основите на праговете се поклатиха от гласа на онези, които викаха, и домът се напълни с дим. В 6-та глава, първите стихове, виждаме една различна ситуация. До този момент Исаия беше слушал за Господа и проповядваше това, което знаеше за него от бащите си, от другите проповедници, от другите свещеници по това време. Но в този момент проповедта му щеше да се промени. И четеме: тогава казах, когато Исаия видя Господа седнал на високи издигнат престол и видя тези серафими, херовими, които служиха пред Господа, тези величествени същества, ангелски същества, тогава Исаия падна и каза: горко ми, горко ми. До този момент той казваше: горко ви, горко на тия, горко на уния. В този момент Исаия каза: горко ми, защото загинах, тъй като съм човек с нечисти устни и живея между хора с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. В този момент Исаия беше друг човек. До този момент, подобно на мнозина от нас, много пъти ние сме готови да съдим и да казваме: гледай ги тия нещастници, горко им, не слушат гласа на Господа. Гледай ги тия там, горко им, какво осъждение ги очаква, какво осъждение Бог е приготвил за тях, горко им. Но в един момент ние трябва да осъзнаем, че видяли ли сме Господа, осъзнаваме ли каква милост е показал Той към нас, осъзнаваме ли какъв е Господ, осъзнаваме ли Неговата истинска природа и характер, че Той не само е любов, защото много пъти ние свързваме това с любовта, която е показал към нас, но осъзнаваме ли кой е Господ, осъзнаваме ли цялата картина, както го видя пророк Исаия. Той човек видя Господа и падна и каза: горко ми, защото загинах. Горко ми, защото очите ми видяха Господа на силите. Можем ли и ние да погледнем по този начин, да настроим сърцата си, да гледаме към Господа и когато Бог ни говори, да осъзнаваме кой е Той? В едно място в Стария Завет Бог казва на едни хора: понеже премълчах, ти си помислил, че съм същия като тебе. Господ говори сериозно и ние понякога трябва да се сепнем и като пророк Исаия да се молим, да видим Господа в цялата му величие и слава и да осъзнаем на кого служим. Че той пророк беше служил на Господа през тези години, без да види Неговото истинско величие,
беше сочил другите, без да погледне към себе си. И много пъти и ние сме точно такива. И аз се моля тази сутрин да погледнем към себе си, да осъзнаем кой е Бог, на когото служим. Че Той е Бог, който направи такъв невероятен за рисуване и за обяснение жест на милост към нас, който даде своя син, който принесе себе си. Как мислим ние един ден ще отговаряме пред Него за тая невероятна милост, която показа към нас? Че можем да избираме части от Неговото Слово, а някои да ги оставяме настрани. И в тази книга на пророк Исаия има нещо много интересно още. Тя започва в годината, когато 6 глава започва в годината, когато умря цар Озия. И аз искам да ви кажа само за цар Озия няколко неща. За него четеме във второ летописие в 26 глава. Четеме за този цар, който се казва, че беше възцари се млад на 16 години и беше там под настойничеството, под опеката на един свещеник Захария. И се казва, че докато беше под неговата грижа, той човек вършеше всичко, което беше угодно на Господа. Беше благочестив цар, беше богобоязлив човек. И като такъв направи реформи, служеше на Господа и Бог го благославяше, даваше му благополучие и успехи навсякъде, във всяко нещо, което той се докоснеше, Бог го благославяше. И до деня, когато той стана толкова могъщ цар Озия, че сърцето му се възгордя. Сърцето му се възгордя и престъпи Божията заповед. Беше толкова горделив, беше толкова успешен, че отиде един ден в храма и застана пред олтаря и започна да кади. Нещо, което беше позволено само на свещениците по това време. И тези смели мъже застанаха пред него и му се възпротивиха и му казаха: царио, не ти е позволено да вършиш това. Това е нещо, което само свещениците могат да вършат. И той цар, толкова горделив и толкова арогантен вече, след всички успехи, които имаше, се разгневи против тях. И беше готов силно да направи нещо страшно към тях. Но в този момент дойде Божието наказание. Тук на челото му избухна едно бяло петно на проказа. И всички го видяха. И той цар остана прокажен до края на дните си. Беше цар, но беше отделен. Живееше отделен като прокажен. И това беше нещо толкова знаменателно. И мнозина хора, които бяха видели там, разбраха за характера на Господа, че Той е любов, нали, благославие, дава, помага, но в същото време ни е казал неща, които не можем да правим. Казал ни е неща, на които трябва да се покорим. И аз мисля, че това е нещо, което и ние днес трябва да си мислим и да осъзнаваме. И когато четем тая сутрин за тая невероятна привилегия, за това да Божието Слово да достигне до още някой, както Лот, ангелите му казваха: ако имаш тук някои зетове, близки, роднини, изведи ги да излезнат от тая земя. И когато ние отидеме и казваме на нашите хора, и те си мислят, че се шегуваме, или те си мислят, че има и други начини за спасение, Бог казва: наказанието на Содом и Гомор ще бъде по-малко от наказанието на тия, които отхвърлят Божието Слово. И аз искам за това да завършим днес и да помним, че Бог е любов, наистина. За всичко това, което направи, това е любов. Никой няма по-голяма любов от това, което направи Господ. Да даде живота си за нас. Това беше жест на невероятна, изобилна, изумителна любов. Но същия Той Бог е и огън, който пояжда. Същия Той Бог
когато не можеш да наричаш така в свободен текст татенце и да си правиш каквото си искаш и да си живееш както си искаш, а трябва да имаш това разбиране, че Той те е направил Негово дете и да пристъпваш с това страхопочитание и почет и уважение и благоговение пред Него. Защото Той е любов, но и огън, който пояжда. И нека, когато слушаме Божието Слово, да треперим от Него и да се боим. И тогава ще сме блажени хора. Амин. Боже, благодарим Ти. Благодарим Ти за търпението, което имаш към нас. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти днес, в този ден, Ти говориш, Господи, на сърцата ни. И Боже, ние желаем тая сутрин, Боже, да се молим по този начин. Открий ни се, Господи, както Те видяха толкова мъже в Твоето Слово, в Библията. Мъже, които Те видяха Тебе и техният живот беше променен. Боже, молим Те. Молим Те да имаме това разбиране за цялата картина, за това кой си Ти, Господи. И за да се боим от Тебе, с дължимия на Тебе страх, Боже. Молим Те, помогни ни, Господи, и ние да имаме тая любов към хората, защото знаем колко страшно е наказанието на тия, които отхвърлят Тебе. Боже, молим Те, помогни ни да извършим делото на благовестието с цялото си старание, Господи, с всичката си сила, да дадем всичко от себе си, Господи, за да не погинат хората, които са около нас. Боже, молим Те, тая сутрин ние осъзнаваме, че Ти си любов, но и огън пояждаш. И аз Те моля, Господи, помогни ни да Ти служим така, по този начин. През всичките дни на нашия живот, с благоговение и страхопочитание, както Ти заслужаваш, Боже, да Ти бъде служено. Благодарим Ти за невероятната милост. Благодарим Ти за този ден, Господи. И Те молим, Татко, нека тези думи от Твоето Слово да останат в нас. Винаги. Помогни ни, Татко. В името на Исус Те молим. Помогни ни, Господи. Оставяме се в Твоята ръка днес. И Ти благодарим толкова, толкова много за тази любов и за това търпение, Господи. За този спасителен, благоприятен ден, който даваш. Молим Те, Господи, помогни ни да сме верни и да сме твърди в служението, което ни даваш, Господи. Молим Те, Татко, в името на Исус Христос. Амин. Слушай винаги гласа ми, словото ми изпълнявай, мой народ ще Те направя завинаги. Ако ли някой от вас не отвърне на зоба мой, ще отвърна своя лик за много дни. Ако не чуеш моя глас, безмълвно аз ще плача, но в изгнание ще пратя Те, народе мой. Даже свидетел разжиташ, из нехайство се отнасяш, уважение Ти липсва, казва Бог.
Децата ти на боязън нараниха ми сърцето, казва Бог. Ако не чуеш моя глас, безмълвно аз ще плача, но в изгнание ще пратя те. Народе мой, ако не чуеш моя глас, безмълвно аз ще плача, но в изгнание ще пратя те. Народе мой. Искам накрая да кажа, че ние сме благословени хора с това, че имаме Божието Слово, че имаме Библията на разположение и че там четеме за живота, за послушанието или за непослушанието на мнозина хора. И там виждаме резултата от послушанието или от непослушанието. И аз искам всички ние да застанем, нали, като мъдри хора и да знаем, че това е Божието Слово, което е достигнало по един пречуден начин до нас, до нашите дни, до всеки един от нас. И това е нещо, невероятна привилегия. Ние днес сме много по-в добра позиция, отколкото са били мъжете като от Стария Завет, за които четем. Те са имали много по-малко примери пред себе си, отколкото ние имаме днес. И имаме всичката това развитие на историята за народи, за хора, за съдби, за хора, които се подчиняваха, покоряваха се на Божието Слово, които трепереха от Божието Слово и хора, които се подиграваха. И аз винаги си мисля за двама мъже. Апостол Павел един ден застана пред един римски администратор Фест. Той беше офицер, издигнат на висока позиция, управител в Юдея. И апостол Павел беше застанал пред него и апостол Павел знаеше кой е Господ, комуто служи, знаеше какво ще се случи един ден с всичките тези негови слушатели, които бяха там. И апостол Павел започна да говори с цялото си красноречие и дързост за бъдещ съд, за наказание, за прошка, за покаяние. Говореше и четеме за това, че Фест само се усмихна високомерно и казва: за тая тема пак ще те слушаме. Той човек не е имал повече възможност, мисля, да чуе Божието Слово. Има моменти, когато трябва да чуеш, когато някой трябва да чуе. И аз се моля, наистина, да осъзнаваме тая спешност на момента и да бъдем в това нещо, да се молим, когато отиваме при някой човек, да му служим, да му кажем за Господа, да се молим, Бог да ни употреби, Господ да приготви сърцето на човека, при който отиваме. Защото е страшно да чуеш отхвърляне. Някой да каже: да, знам, чул съм тия неща, пак ще те слушам, друг път ще дойдеш. Дали ще има утре, дали ще има друг ден? Аз затова се моля всеки един да треперим. Ако ние имаме в сърцето си това усещане за това, което Бог е направил за нас, ние трябва да бъдем изпълнени с любов и тая любов трябва да се изразява и в това нещо. Да послужим по този начин, да бъдем чути. Това не става с днес едно решение. Това е нещо за цял живот. Да променяме, да спечелим правото си, да бъдем чути от човека, при който отиваме. Защото това е огромна отговорност. Бог ни изпраща при някой. И Той е Бог, който е любов и е огън пояждащ. Един ден ще отсъди. И се казва, това е толкова страшно. Се казва, че наказанието на тия, които ме отхвърлят, на тия градове, на тия, ще бъде много по-страшно, отколкото на Содом и Гомор. Така че нека да бъдем усърдни в това нещо, да говорим и да живеем спрямо Божието Слово и да говорим така, че
да бъдем успешни, някой да чуе още за този Бог, който е любов, но и огън, който пояжда, пред когото трепери вселената, пред когото бягат планините. Така да му служим. Амин. Бог да ви благослови.